Здравейте, вие сте с Music Space TV, аз съм Нина Петкова и съм в Червило. Червило тази вечер отваря летния сезон с Summer Warm Up Party. Хайде да влизаме! Както винаги в Червило. Да, да, има настроение. Да, доста, доста добре обстановката, момчето е подготвило явно. Диджей е много добър, само добри отзиви. Аз съм много доволен лично.